Здравейте, десетокласници! Днес ще започнем нов раздел от атома до космоса. В този раздел вие ще получите основни знания по атомна и ядрена физика, физика на елементарните частици и по астрофизика. Първият ден на месец март, когато се поздравяваме с идването на този пролетен красив месец с подаряване на мартинички, ще се запознаем с вълновите свойства на частиците. В края на урока вие трябва да знаете каква е хипотезата на Дюбройл, какви са характеристиките на вълните на Дюбройл и кои са доказателствата за вълните на Дюбройл. Кой обаче е Луи Дюбройл? Той е принц, френски аристократ, чиято смела хипотеза даде нов тласък на квантовата физика. Луи Дюбройл е роден на 15 август 1892 година в град Диеп, Нормандия и за откриване на вълновите свойства на електроните и други микрочастици през 1929 година Луи Дюбройл получава Нобелова награда по физика. Нека заедно да видим интервю с него през далечната 1967 година. La rive gauche de la Seine, non loin du quartier latin, le palais de l'Institut. C'est là que travaille M. Louis de Broglie, prix Nobel 1929, secrétaire perpétuel de l'Académie des sciences. Le professeur Pierre Grivet lui pose quelques questions. M. de Broglie, vous avez reçu le prix Nobel de physique en 1929 pour votre découverte des ondes électroniques qui portent aujourd'hui votre nom. Pourriez-vous expliquer la signification de ces ondes entièrement nouvelles et comment elles ont profondément changé notre conception de la mécanique et créé en fait une nouvelle science, la mécanique ondulatoire? Oui, c'est en 1929 que j'ai reçu le prix Nobel de physique pour la découverte de l'aspect ondulatoire des électrons. C'était le résultat de très longues réflexions. En 1905, quand j'avais 13 ans, M. Einstein avait découvert que dans la lumière, il y a non seulement des ondes, comme on le savait depuis longtemps, mais aussi des corpuscules, ce qui lui avait permis d'expliquer l'effet photoélectrique qui n'était pas explicable jusque-là. Et puis j'avais étudié aussi beaucoup la théorie de la relativité. C'est à la suite de toutes ces études que j'ai eu l'idée qu'il fallait étendre à toutes les particules matérielles, et en particulier aux électrons, l'idée que la particule est accompagnée d'une onde. Ceci changeait profondément la mécanique des particules, en ce sens que jusque-là, on pouvait, à l'aide de lois connues, déterminer, calculer, si vous voulez, la trajectoire des particules, tandis qu'après l'introduction de la mécanique ondulatoire, c'est à partir de la propagation de l'onde que la trajectoire des particules se trouvait déterminée, de telle sorte que certaines apparences ondulatoires apparaissaient même dans le cas des particules comme les électrons. Par exemple, si on a de très nombreux électrons associés à une même onde, il peut se faire dans certaines circonstances que les électrons se répartissent d'une façon qui corresponde à des phénomènes de diffraction qui sont bien connus pour la lumière. Et c'est justement la vérification de l'existence de ces phénomènes de diffraction qui a permis en 1927 la confirmation expérimentale de mes idées. Ces recherches ont été faites dans les années 1923-1924. Pouvez-vous nous dire si votre travail sur la radioélectricité comme militaire à la tour Eiffel pendant la Première Guerre mondiale a contribué à orienter votre pensée? Bien, mais c'est ce que je peux dire là-dessus. C'est en 1923 que j'ai fait mes premières notes au compte-rendu sur la mécanique ondulatoire et ensuite j'ai repris ces travaux de façon plus complète dans ma thèse de doctorat en 1924. Mais en 1913, quand je suis parti pour le service militaire, j'avais déjà un peu orienté mes réflexions de ce côté, de façon encore très élémentaire, parce que j'étais encore très jeune, et peut-être aurais-je été plus vite si des circonstances très graves n'avaient pas changé pendant quelque temps l'orientation de ma vie. En effet, pendant la guerre de 1914, j'ai été mobilisé pendant 5 ans au poste de la Tour Eiffel, où j'ai fait surtout de la radioélectricité. Seulement, ceci a peut-être retardé un peu mes travaux, mais n'a pas été tout de même tout à fait inutile pour le développement de mes idées. Parce que pendant ces 5 années, j'ai eu à étudier beaucoup les ondes électromagnétiques et les électrons, à me familiariser, si je peux dire, avec eux, à un moment où la radio, qui était encore dans un état
très embryonnaire, se développait cependant très rapidement, puisque c'est à ce moment-là qu'on a commencé à employer les lampes à trois électrodes, les tubes à trois électrodes, pour la réception et ensuite l'émission des ondes électromagnétiques. Alors j'ai certainement appris beaucoup de choses dans le domaine pratique, j'ai réfléchi beaucoup sur les ondes et sur les électrons, et ceci a peut-être un peu préparé les travaux que j'ai accomplis dans les années suivantes. Est-il vrai que vous soyez ce qu'on appelle aujourd'hui un pur théoricien, et que vous soyez parvenu à vos découvertes en travaillant avec un crayon et une feuille de papier? Ou bien le fait que votre frère aîné ait été un physicien expérimental et directeur d'un grand laboratoire de recherche a-t-il eu une importance pour l'évolution de vos idées? Il est certain qu'en un sens, je suis un pur théoricien, je n'ai jamais fait de travaux expérimentaux personnels, et c'est toujours à ma table de travail, avec un crayon si vous voulez, que j'ai travaillé sur les questions théoriques. Mais il est certain que j'ai eu aussi dans ma jeunesse des contacts avec des milieux expérimentaux, non seulement au poste de la Tour Eiffel dont je vous ai parlé, où on travaillait au laboratoire, mais aussi au laboratoire de mon frère, où on travaillait sur des rayons X, j'ai pas mal travaillé avec lui, il m'a appris pas mal de choses, et où j'ai fait moi-même au début quelques travaux théoriques sur les résultats expérimentaux obtenus au laboratoire de mon frère, de sorte que certainement j'ai eu à ce moment-là, un certain nombre de connaissances qui m'ont été très utiles ensuite pour le développement des travaux théoriques. Какво предсказва Луи Дю Брюел през 1923 година? Той изказва изключително смелата хипотеза, че не само фотоните имат двойнствена природа, а всяка форма на материята има свойства както на частици, така и на вълни. Според хипотезата на Дю Брюел, всеки движещ се електрон или друга микрочастица притежава вълнови свойства. Дю Брюел достига тази идея, след като анализира симетрията на природните физични закони. По това време физиката, изучаваща светлина или оптиката, е била разделена на два лагера. Според единият лагер, физиците твърдят, че природата на светлината е вълнова, доказателство за което са явленията интерференция, дифракция и дисперсия и поляризация на светлината. Другият лагер на физици твърди, че природата на светлината е корпускулярна, т.е. тя е съставена от частички, корпускули, доказателство за което са явленията топлинно излъчване и фотоефект. Луи Дю Брюел, изучавайки тези явления и обяснението на Айнщайн за теорията на фотоефекта, мисли не само за светлината, но си задава и въпроса какво представляват електроните и как се движат те. На анимацията виждате фазовата и груповата скорости на три електрони в забавен каданс, които се разпространяват на разстояние 0,4 ангстриома. Горният електрон има два пъти по-висок момент от средния, а долният два пъти по-нисък. Както казах, Дю Брюел изказва своята хипотеза първоначално само за електрона, след като разглежда неговото поведение, но в последствие той обобщава своята хипотеза за всяка частица, която притежава маса и се движи със скорост V. Съответно, той успява да установи, че дължината на вълната на всяка частица, която се движи с определена скорост, е равна на константата на Планк върху масата по скоростта на тази частица. Например, дължината на вълната на Дю Брюел за прашинка с маса 10 на минус 10 кг, която се движи със скорост 1 мм в секунда, е равна на 6,63 по 10 на минус 21 метра. Едно от първите експериментални доказателства на хипотезата на Дю Брюел получават американските физици Клинтън Дейвисън и Лестър Джурмър. През 1927 година те изследват разсейването на електрони от никелов кристал, в резултат на което получават дифракционна картина, която вижда на фигура 1. Дължината на вълната на Дю Брюел на електроните е равна на дължината на вълната на рентгеновите лъчи. На фигура 2 виждате интерференчна картина, която се наблюдава подобна на опита на Юнг в оптиката, в резултат на преминаването на електрони през тесни процепи.
Девисът, Джърмър изследват разсейването на електрони от никелова мишена, поставена във вакуум. Двамата учени регистрират отразените от мишената електрони върху фотоплака и откриват, че на фотоплаката се наблюдава дифракционна картина, подобна на дифракционната картина, получена с рентгенови лъчи. По разположението на дифракционните максимуми, те определят и дължината на вълната, която трябва да имат вълните на материята, т.е. на електроните, за да се получи такава дифракционна картина. Получените стойности напълно съответстват на предсказаната от Дюбрайл дължина на вълната на електронните вълни. Скоро след това е наблюдавана дифракция на снопове от хелиеви ядра, водородни атоми и неутрони. Тези експерименти убедително доказват, че материята притежава вълнови свойства. И сега да видим решените примери от вашия учебник. В пример 1 трябва да се определи дължината на вълната на Дюбрайл на частица с маса М и с кинетична енергия ЕК. За да намерим дължината на вълната, тръгваме от формулата за кинетична енергия, което е произведение от масата по скоростта на квадрат върху 2. От тук изразяваме скоростта. В скоростта V ще бъде корен квадратен от 2 пъти кинетичната енергия върху масата. С този израз за скоростта отиваме в формулата за дължина на вълната на Дюбройлова частица и заместваме скоростта. Формулата за дължина на вълна на Дюбройловата частица е ламда, равна на константата на Планк върху произведението от масата по скоростта. След като заместваме скоростта и преобразуваме математически, получаваме израз за дължината на вълната на Дюбройлова частица, която е равна на константата на Планк върху корен квадратен от произведението на 2 пъти масата по кинетичната енергия. Следващият пример трябва да намерим колко е дължината на вълната на Дюбрайл с електрони, които са използвани в опита на Дейвисън и Джърмър и които са ускорени от напрежение 67 В. Първоначално електроните са в покой. При ускоряването им от напрежението, тяхната електрична потенциална енергия се преобразува в кинетична енергия. От закона за запазване на енергията следва, че изменението на кинетичната енергия е равно на изменение на тяхната потенциална енергия. Изменението на кинетичната енергия е равно на масата по скоростта на квадрат върху 2 минус началната, която е 0, а изменението на потенциалната енергия ще бъде равно на произведението от заряда на електрона по напрежението, с което са ускорени. От тази формула, този израз от закона за запазване на енергията, че m по v квадрат върху 2 е равно на e по u, изразяваме скоростта. Тя ще бъде равна на корен квадратен от 2 пъти заряда на електрона по напрежението върху масата. С този израз заместваме скоростта във формулата за Дюбрайловата дължина на вълната на електрона, ламда, е равна на константата на Планк върху произведението от масата по скоростта. И получаваме, че дължината на вълната е равна на константата на Планк върху 2 пъти заряда на електрона по масата по напрежението. Заместваме с числени стойности и получаваме, че Дюбрайловата дължина на вълната на електроните е 1,5 по 10 на минус 10 метра и това е равно на 0,15 нанометра. Следващия пример трябва да направим оценка с каква скорост трябва да се движат електроните в електронен микроскоп, за да се наблюдават атоми на златото, чийто диаметър е 0,3 нанометра. За тази цел трябва да се приеме, че дължината на вълната на Дюбрайл на електроните трябва да е 10 пъти по-малка от диаметъра на атома. Или трябва да бъде дължината на вълната равна на 0,3 нанометра или 3 по 10 на минус 11 метра. За да намерим скоростта, използваме формулата, до която вече достигнахме в предишните задачи, че скоростта е равна на констант на Планк върху масата по дължината на Дюбрайловата вълна. След като заместиме с данни константата на Планк, масата на електрона
и дължината на вълната, получаваме, че скоростта трябва да бъде 2,4 по 10 на 7 метра в секунда, което е около 10% от скоростта на светлината. Формулата за дължината на вълната на Ди Брайл е в сила само при движение със скорости, които са много по-малки от скоростта на светлината или повече от 10 пъти по-малки. Вашата работа е да отговорите на въпроса, защо не се наблюдава дифракция на автомобили, които преминават през тунел, и да направите оценка на дължината на вълната на Ди Брайл на автомобила. Следващите въпроси, които трябва да отговорите за домашна работа, са от вашия учебник. Първи, втори и трети след урока. Очаквам вашите домашни в класрум.